Добър вечер на всички. Днес е премиерата на Дон Жуан, авторът на тази безсмъртна пиеса Тирсо де Молина, живял в края на 16-ти, началото на 17-ти век. Това, от което той е черпил вдъхновение, това е една хроника от края на 13-ти, началото на 14-ти век, където Дон Хуан е наречен Ел Бурлядор де Севилья, което означава измамникът от Севилья. Това е благородник с кралска кръв, който е превластявал жени и момичета. Доколко те драговолно са му се отдавали и са имали нужда от човек като него, може да разберем от хрониките по времето на Мигел де Сервантес, който живее 2 века по-късно. Той твърди, че на 20 жени се е падал един мъж, поради честите войни. Самия Сервантес е бил без една ръка, заради битката си с маврите. Знаете, че времето преди Сервантес, най-вероятно сте чували, преди великата Изабела Кастилска, всички маври са били изгонени от 400 годишно робство от Испания. Така че има повод това да се случи така, заради честите войни, наистина е било потресаващо съотношението мъже и жени. Разбира се, след като минат 200 или 300 години, нещата не се виждат по този начин. В едно общество, което е било силно, а Испания е владеяла почти целия нов свят, части от Африка, части от Азия, с великата армада, тези хора са считали, че са боговете на земята. И тогава те са преразгледали своята история, историята се пише от победителите. По-късно, знаете, че много хора се упражняват върху темата Дон Жуан. Тя става толкова популярна, че и до ден днешен много хора пишат. Най-известните от тях са Жан-Батист Оклен, наречен Вигер. След него се упражнява и Пушкин, по-късно работи и Макс Фриш и много други велики именити автори на темата Дон Жуан. Най-известно от всички произведения, по-късно това е великата опера на Моцарт, която най-вероятно сте чували или поне откъси, особено сцената, където командора убива, като статуя убива Дон Жуан. Нашата версия е малко по-различна. На първо място в нея се мълчи. За първи път се е мълчало 1953 година, когато Марсел Марсо създава своя спектакъл Дон Жуан и създава мимодрама, т.е. драма без думи, върху историята на севилския мошеник. По канавата на Марсел Марсо и по пиесата на Тирсо де Молина ние създавахме този спектакъл. В този спектакъл са включени напълно органично танците и боевете от това време. Авторът на танците е доцент Ясен Вълчанов, който е, както се казва, шефа на балета на Националната опера, и Камен Иванов, който е за сега и най-добрия преподавател по сценични бойни техники в България. За щастие, ръцете на такъв звезден отбор попаднаха нашите питомници. Костюмите са дело на Боряна Георгиева, която също е между нас. Те накрая ще се поклонят, така малко несмело, може би, но без тях спектакла няма да е същия. Тук, за съжаление, няма да могат да се поклонят, наред с актьорите, авторите на музиката. Това са Йохан Себастиан Бах, Георг Фридрих Хендел и така нататък. Много велики композитори, Антонио Вивалди. Така че ще влезем в тази епоха през парадната врата. Един много труден, много тежък спектакъл, който принципно не е по ръста на дипломирани, бъдещи дипломирани актьори, но защото да не опитаме. Искам да благодаря специално на Филип Дончев, който е техният преподавател, който се наложи да изиграе 2 роли в спектакъла, и на двамата млади наши колеги, които са първи курс, от класа на професор доктор Вермир Велев, това са Павката и Мартина, ще ги видите също в роли в този спектакъл. Пожелавам ви приятно гледане и ви моля наистина изключете телефон, защото тогава просто е нямало такива мобилни средства.
Thank you.
Thank you.